Ама не ще го поварите. Да. Ама той включва ли втора, не ми е ясно. Включва, аз казах и той иска да включва как. Да. А той трябва малко само първи газ, втори. Аз отдей тук само с съединител се играе на втора човек, без да включвам първи с Мария. Само за това, дай га затяна с съединител трябва. Разфъгал, изови бланта. Също. Да. Го правиш така. Внимай. Я, дигни капак.